С жената гледаме филм. Разбира се, идеята бе нейна. Аз само пуснах телевизора. Тактиката е ясна. Трайно владение на положението. Скоростни реплики на одобрение за всичко по филма. И най-важното – търпение. Нуждаем се от една атака на дистанционното, за да обърнем на мача по първа програма. Този филм е страхотен. Да, скъпа. Аз не че мърморя, ама колкото пъти и да го гледаме този филм, тая лодка все потъва. Това е кораб. Виж, Леонардо Ди Каприо, колко е красив тук. Да. И аз харесвах Анджелина Джоли едно време. Ама освен да се надявам да ме осинови, друго не мога да искам. В този филм има от всичко по много. Един от малкото филми, в които тъщата липсва. На времето какви сериалки имаше. С хора естети, джентълмени, обичащи тъщи, с една дума, интелектуалци. Да седнеш да обсъждаш нещата от живота с тях. Скъпи, не съм сигурна, че гледаш филма. Бъди сигурна, че по него слушам. Остават още 15 минути до края. Страхотен тайминг за воле към дистанционното. Нали после няма мач за гледане? Не, скъпа. Просто салатата с много домати и тънко нарязаното мезе в кухнята в никакъв случай няма да се телепортира в хола след 15 минути. Фаул бе! Фаул! От тука го видях, поне картон му дай!